Да плачели. След скандалите, слушай сега, след скандала в ЦСКА, ръководството на клуба откри дарителска сметка. Нещо като допросиш като яга го докараме. Където феновете да внасят пари в помощ на отбора. За какво ще бъдат използвани тези пари? Ще чуем лично от Емил Костадинов. Сутрин 7 на TV7. Костадинов със сигурност ще знае. Аз ти казвам, със сигурност ще знае. В пресата вече излезоха двете дарителски сметки на ЦСКА, с които желаете феновете на отбора да даряват своите левове за събиране на средства. Кой ще контролира тези суми и как ще се използват? Ще се използват единствено за какво точно ще използваме сумите, колеги? За сумите. Той има дарителски договори, дава се дарителски договор за дарение. И сумите ще се използват за ремонт, за каквото и да е. Пак ако никой не ги иска, Александър Томов ще ги вземе. За Бога, фенове, дарявайте. Нищо, че президентът на клуба не знае какво да прави с парите ви. Той обаче е спокоен, защото знае, че Господ е българин. Тези суми как ще се използват? Ще се използват единствено за какво точно ще използваме сумите, колеги? За сумите. Той има дарителски договори, дава се дарителски договор за дарение и сумите ще се използват за ремонт, за каквото и да е. Тези пари ще ги използваме за какво то ще ги използваме, колеги? За джобни ще ги използваме, за командировъчни на жената да купим нещо на жените, да купим нещо, за каквото и да е. Все тая важното е парада има готови маци. Прав сте, господин Рачков. Друга новина. Минаваме, щупваме.